Продължаваме да протестираме пред руското посолство, защото те са главните виновни за снабдяване на оръжия и най-важно тежка артилерия на сирийската власт. И това от години, например, не даваха много съвременни оръжия на сирийците, а в момента се изпращат най-съвременните оръжия. Продължават да се намесват много в вътрешните работи на сирийската политика. Те казват сирийския народ сам да реши дали искат Асад или не. Как да срешиме сами, като те толкова твърдо държат на този Асад? И като толкова го харесват да си го вземат при тях и да се живее мирно с него. Не е ли малко пресилено все пак? Вашия враг е Башар Асад. Нашия враг е Башар Асад, обаче в момента, ако Русия или Иран, те двете страни най-много го снабдяват, Асад щеше да е паднал. Повярвайте ми. И точно когато народа по мирен начин беше стигнал почти до позиция да разклати властта и режима, влязоха на линия руснаците. Просто международното обществена общност дадоха на Русия тя да води преговорите вместо сирийската власт. Да сте виждали някой сириец или Башар да води преговори с някой? Руснаците водят преговори. Не се ли страхувате, че може да настроите някои хора против вашата кауза? Не, аз пак го казвам и го уточнявам. Аз не съм против руския народ. Напротив, руския народ е един от най-великите народи. Да не забравиме, че това е държавата на Пушкин е бил, Достоевски, Чехов, да не споменавам всички тези хора, но и те не случиха на правителство. Защото там също е диктатура. И то много жестока диктатура. До кога ще останете тук? 3 дена ще бъдем от 10 до 3, 3 след обяд, а в събота от 19 часа е протест, вече демонстрация ще бъде. Тази кула е емблематична. Защо? Защото най-големият протест в Сирия, в Хомс, в град Хомс беше на 18 април миналата година. Хората мирно там протестираха. Бяха над 750 хиляди души. Бяха християни, сунити, алауити, всякакви. Всички бяха там. Пееха с цветя. И изведнъж почна стрелба. Това е 2 без 10. Тук на кулата не се вижда, но ние сме направили... Часовника е спрял макет. Да, макет сме направили от нея в 2 без 10, защото точно 2 без 10 през нощта почнаха да стрелят. И най-гадното, че не стрелят във въздуха, а стреляха в глави.